Представи си, че си на 20 години. От скоро време си запален по татуировките. Запалил си се покрай твоите приятели, които скоро са си направили татуировки. Някои малки, други големи, но ти самият си още не знаеш какъв татус искаш. Малък или голям, какъв стил ще е, какво изобщо ще се изобрази. Решението никак не е лесно, но след като прекарваш часове в търсене, разглеждане, говорене и обсъждане, в крайна сметка решаваш да статуираш портрет на твой близък роднина. Докато търсиш в интернет, попадаш на едни от най-добрите татуирани портрети и мотивацията ти се засилва още повече. Искаш готин портрет върху кожата си още повече. Обмислил си решението и вече остава само последното нещо, което е да си намериш татуист. Изправен си пред голям избор от татуисти. Консултираш се с няколко татуиста в твоя град, на които си харесал работата, но след като чуваш ценообразуването им, не си най-щастливия човек на земята. Всъщност се чувстваш доста некомфортно, защото цените им надхвърлят доста това, което можеш да отделиш като сума за татуировка. Отгоре на всичко, най-добрите татуисти са заети напред в бъдещето и разговаряйки с тях, разбираш, че ще чакаш средно между 2 или 4 месеца за татуировката, която си избрал. Това също никак не ти харесва, защото в момента имаш голяма емоционална мотивация и си нетърпелив. Разговаряш с татуираните си приятели и те ти казват, че е лудост да чакаш толкова време и да платиш такава сума за портрет. И сега си изправен пред 3 сценария. Сценарий А. Изобщо да не се татуираш. Избираш сценарий А. Искаш татуировка, но нямаш достатъчно възможност. Решаваш да не правиш компромис с качеството, защото това ще е с теб до края на живота ти. Този сценарий завършваш с неприятно усещане, постоянно виждаш приятелите си и те ти показват новите си татуировки. Правят желаните промени с тялото и кожата си и се чувстват добре. Отделно виждаш всеки ден в социалните мрежи татуировки и татуировки. Алгоритма знае, че и ти искаш и не спира да ти ги показва. Сценарий Б. Да изчакаш месеци докато събереш пари, но да се татуираш при татуиста, който най-добре ще се справи с мечтаната ти татуировка. Портретите никак не са лесен стил и има голям шанс да завършиш с лоши резултати, ако си при неподходящия човек. Сценарий В. Да спестиш пари и да не се татуираш при най-добрия татуист. Спестяваш качество, но за сметка на това и пари. Не ти се чака, нетърпелив си по природа и ти изглежда уместно да се татуираш при не чак толкова добрия татуист. Знаеш, че татуировката не е нещо лесно за правене и ще е с теб до края на живота ти. Но все пак пренебрегваш това и се отдаваш тотално на емоционалното желание да получиш това, което искаш на момента. Кой път да избереш? А. Изобщо да не се татуираш. Б. Да изчакаш месеци, докато събереш пари. В. Да спестиш пари и да се татуираш при не чак толкова опитен татуист. Сега избери си един от трите сценария, напиши го като коментар и ще видим дали си познал правилният отговор. Крайна сметка избираш сценарий В. След трудностите при избора ти е писнало и вече искаш татуировката. Един от твоите приятели изненадващо ти препоръчва татуист, който ще те татуира за по-малко пари, защото твоят познат ти е препоръчал. Видял си му татуировките, някои ти харесват, други не. Но татуирал 3 години и се успокояваш, че твоята татуировка ще стане добре. Записваш се час за татуировка още за следващата седмица. Избрал си място на ръката си и вече си готов да се татуираш. Разбирате се, че ще те татуира в неговият гараж. Отиваш там и се запознавате. Разговорът не върви по вода. Не се чувстваш на най-правилното място и в професионални ръце, но се успокояваш с това, че твоите приятели са сравнително доволни от татуировките си. В крайна сметка стигате до избирането на дизайна. Ти му показваш какво искаш, той се съгласява и започвате работа. Виждаш, че започва да те татуира, но го прави без ръкавици и на повърхност, която нито е опакована, нито е почистена. В главата ти изникват известни опасения и след това започваш да мислиш за татуировките му, които не са ти харесали. Татуирът е в тишина и се чува само звука от драскането на роторната машинка. Минават 2 часа и си готов. Виждаш татуировката си и това, което искаше, няма нищо общо с това, което се получи. Искаше това, а в крайна сметка завърши с това. Защо трябваше да се стига до тук? Сега ще разгледаме грешките, за да не се случи подобно нещо и с вас. Грешка номер 1. Влиянието от други хора.
Това е напълно човешка черта и ни е заложено да сме такива, за да оцелеем. Влияем се, защото дълбоко в нашите инстинкти се целим да се придържаме към племето и да правим това, което и то прави. Ние сме социални същества и едно от най-лошите неща, които могат да се случат на човека, е да бъде отхвърлен от обществото. Това значи, че ние ще се влияем от мнението на племето до края на живота си. Но това в днешно време никак не е в наша полза. Масите от хора обикновено водят до глупави решения и овче мислене. Това, че нашите приятели имат татуировки, не е причина за това и ние да имаме. Както и че щом някой наш приятел е доволен от лошото или средно качество и ние трябва да се задоволяваме с това. Валидно е дори и лошите татуировки на нашите приятели да ни повлияят и ние да получим лоша татуировка. Грешка номер 2. Да пренебрегнеш, че татуировката е доживотна инвестиция. Много интересен факт са статистиките на бизнеса за премахване на татуировки с лазер. Прогнозите са, че пазарът за премахване на татуировки ще достигне 795 милиона долара оценяване през 2027 година. Огромен пазар, който в момента се изстрелва. Това значи, че потокът от хора, които не харесват и не са доволни от татуировките си, се изстрелва със същата скорост. Колкото повече необмислени решения вземате свързани с татуировката си, като тези да пребързате и да не отидете при правилния човек, толкова повече ще помогнете на индустрията за лазерно премахване да се разраства. Мислете за татуировката като промяна на външния вид, която остава до края на живота ви. По този начин доста повече ще внимавате с подбора както на татуировка, така и на Tattoo Studio. Грешка номер 3. Не си се запознал достатъчно с работата на татуиста, както и с средата, в която татуира. Един от съветите ми е, преди да се татуираш, да посетиш татуиста и да видиш в какви условия работи. Дали спазва добра хигиена, чиста ли е средата, в която работи, опакована ли е машината и оборудването му и използва ли консумативи за еднократна употреба. Ако случаят е същия, както е нашата история, можете да питате приятели или познати, ако са ходили при дадения татуист, за повече детайли относно нещата, които са забелязали в целия процес на работа. По този начин ще се предпазите и подсигурите от заразяване с заболявания като ХИВ или хепатит, които могат да костват здравето и живота ви. Самата му работа можеш да прегледаш обстойно в социалните мрежи или по татуировки на твоите познати. Колкото повече мнения събереш, толкова по-богата преценка ще имаш за дадения татуист. Когато гледате татуировките, анализирайте дали татуировките му обхващат добре частта на тялото или са просто проснати върху платното от кожа. Също така много помага, ако питате някой ваш приятел, разбираш от рисуване. Той ще има по-задълбочени познания над композицията и другите академични знания, които участват ръка за ръка в татуирането. Ако говорим пък в стил портрет, както е в нашата история, прецизността и точното око са ключове. Грешка номер 4. Избирането на най-лошият вариант. По-рано показах значението на думата татуировка. Там изрично пише рисунка, която остава до живота. В мое предишно видео съм го казвал и пак ще го кажа. Цената на татуировка е обвързана с уменията на артиста. В масовият вариант евтините татуировки са с по-ниско качество, а добрите татуировки не са евтини. Ако искаш добра татуировка с топ качество, трябва да заплатиш съответната сума. Татуиста е работил и е полагал огромни силия, за да достигне това ниво. Поради тази причина той заслужава и по-високото заплащане. Това, че си изхарчил 500 лева вместо 200, едва ли ще има някакво значение за теб след 10 години. По-добре да отделиш малко повече пари сега, дори да заболи, вместо да спестиш сега и да те боли до края на живота ти. Грешка номер 5. Не трябва да се вземат прекалено емоционални решения. Няма такива, не ми се чака. Грешка е да нямаш търпение и да искаш нещата да станат сега и веднага. Що има голямо чакане, логично е да има за какво да има голямо чакане. Немалко пъти са идвали хора при мен и са искали татуировката им да стане идната седмица. А ако е възможно, дори и на следващия ден. След като им предложа обаче дата за след 3 месеца, голяма част от тях се отказват. Немалка част обаче се връщат отново и искат кавъръп или поправка,
защото съжаляват, че не са изчакали 3 месеца, а са избрали да си направят татуировката сега и веднага. За хубавото се чака. Бъдете търпеливи, правете правилни решения и се татуирайте разумно. Това беше краят на видеото. Ще съм много благодарен, ако харесате клипа и се абонирате. Целта ни е 2000 абоната преди края на този месец, така че ще съм ви много благодарен, ако сте с нас и помогнете да я постигнем.